Периметър чист при мен. Какъв е този светофар? Каква е тази митница тук? Минаваме на червено, аз черпя. Къде сте тръгнали, бе, селяни? Извинявам се, господин Витничар. Това да не е разтворен двор тук. Много се извинявам. Това да не е складом кости, брода. Много се извинявам. За къде пътуват? Документите за проверка, ако имат излишен багаж, може да тук да се хранение. Ти си много познат. Приличаш ми на Гош. От бандата на Гош. Да не си стема в някакъв холивудски филм. Да, същия. Може ли автограф? Абе, какви автографии, бе, да тръгваме, че хора умират, бе. Не ми дръж такъв нощ, ще те стрита. Абе... Само отивам да проверявам документите. Кълме ли? Слава рад, много дребни рибоци тук. Казвай, какво имаш? Че жената ще ми сгони от къщи, няма какво да не. Да, бе. Леле, те големи риби, бе. Ало, Отворко! Ти не разбрали, бе? Какво? Не си разбрал ли? Мишок с мишока ти. Я бързо дигай бариерата. Няма да има пробър. Лево ти него не разбрал. Сега разбрали ма? Пускай зеления сигнал на светофара. Няма проблем, ще ги пусна момчета. Всичко е точно. Няма да има проблем. Пратката ще изпратим. Ясно, ясно. Ще се извиним на момчета, за ако има нещо, ще се извиним, няма проблем да има. Добре, добре. Няма да има проблем. Всичко ще направя възможно да ги пусна. Извинявайте много. Лек път ви пожелавам. Приятно пътува. Хубави хора, бе. Извинявайте, извинявайте. Номер е същия. Давай, от тук сега направо. Там си на холивудска звезда си бил.